Дядо, излиза Жоро да кормуват. Айде, Жорко, да кара колата. Жоре, фани кормилото, дядо. Фани така кормилото, така. Кормилото. Кой кара колата, дядо? И колан не иска да си сложи човека, даже е отговорен. Колана, дядо. Оста! Оле! Не лапай седалките, не дай ближи седалките. Как прави колата? Как прави? Какво правиш, бе, дядо? Какво правиш там, бе, дядо? Къде има нещо? Малки, къде го ставаш? Кара колата. Айде. Оле!